те са две. Тази и една друга. Добро утро на всички. Приветствам и с добре дошли в Божия храм. И казвам си, че така много ще имаме вярно на едно чудесно време заедно. И вярвам, че ще се насърчаваме с песни и с това, което ще чуем от Божието Слово. А и си мислих тази сутрин какво по-хубаво да се събудиш в неделя и да знаеш, че те очаква служба, че те очаква църква, че заедно ще можем да общуваме, да слушаме и да се насърчаваме. Така че нека да оценяваме това нещо, което Господ ни дава. И вярвам, че и сега ще имаме за пореден път едно чудесно време. Преди да почнем да хвалим нашия Господ, ще помоля, нека да се изправим и ще прочета 93-я псалом. Господ царува, облечен е с величие, облечен е Господ и опасен с мощ. Вселената е утвърдена така, че да не може да се поклати. От векове е утвърден Твоят престол, Господи. Ти си вечен. Господи, пороите се надигнаха, пороите издигнаха гласа си, пороите издигнаха бученето си. Господ, който е нависоко, е по-силен от гласовете на много води, от силните морски вълни. Твоите свидетелства са верни, на Твоя дом, Господи, подобават святост за винаги. Амин. Нека да се молим. Боже святи, благодаря Ти, че отново Ти ни подаряваш една сутрин, една чудесна неделна сутрин и че имаме тази възможност, привилегия да сме заедно, всеки един от нас, Господи. Благодаря Ти и Те моля да ни благославиш, Господи. Да имаме едно време наистина, в което да оставим всеки товар, всяко притеснение, всяка загриженост и наистина да се отдадем с пълни сърца на Тебе, Господи. И на това, което Ти имаш да ни говориш и тази сутрин, моля Те още веднъж да ни благословиш, Господи, и да ни водиш с Твоя Святи Дух, Исусе. Амин. Сега ще пеем на нашия Господ и ще имаме така някакви песни, които прославят Исус и прославят Неговата спасителна и изцелителна мощ. Нека го хвалим. Thank you.
Thank you.
участваме в изговарянето на думите от Божието Слово, които се намират в Матей 5 глава, това е 28-то петъни прочит. Ако не по-лесно може да следите на екрана. Блажени бедните по дух, защото е тяхно небесното царство. Блажени скърбящите, защото те ще се отишат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени които мълчат и живеят в правдата, защото те ще се насладят. Блажени милостивите, защото на тях ще се покаже милост. Блажени чистите сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Блажени горните заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всякакво зло заради мен. Радвайте се и се веселете, защото няма наградата на небесата, понеже така гони пророците, които бяха били с вас. Амин. Кои от нас тази сутрин се чувстват блажени? Се чувстват благословени, защото българската библейска дума е много специална. На други езици е благословени. Но ние имаме една степен, като че ли по-силна дума, блажени. Кои от вас са били скърбящи през миналата седмица и са били утешени? Те са блажени. Кои от вас са допринесли за помирението на някой? Миротворци. Те са благословени. Кои са показали милост на дело? Милост, която произлиза от сърцето. Кои са били гонени поради някаква причина или усмивани от света? Има такива всички. Божието Слово нарича благословени, блажени и ни дава основание да се радваме. Ще пеем следващата песен «Искрено желая» – една молитва. Поклонен съм.
Да, това е нашата искрена молитва. Дай Бог да благослови всяка нужда, с която се реши. Не желание, защото има желания, които Бог не удовлетворява, но Той даде на нашите нужди. Желанията са нещо, без което може. Но нуждата е това, което е важно за душата, за сърцето, за нашето спасение по пътя към и нашето освещение по пътя към вечността. Така че това да ни даде Бог да осъзнаеме, да наредим приоритетите си по правилен начин. Някои от вас са върнали от почивка и изглеждат освежени. Псалмопевецът каза, освежава душата ми. Другите още не са, но ако някой има желание да сподели след словото, след времето за съобщение, някакво свидетелство, някаква опитност, поздравление, може да го направи спокойно. Сега нека да се изправим да чуем един стих от 23-ти псалом, който разглеждаме от известно време. Това е петия стих. Приготвяш пред мене трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си с миро главата ми. Чашата ми прелива. Господи, благодарим Ти за това, че си ни приготвил Твоята трапеза. Твоята храна, Твоето Слово. Купнеем за нея. Душата ни купнее за Твоята храна, така както тялото ни купнее. Да придобием онази духовна енергия, за да можем да ходим в Твоя път, да ходим в Духа. Да бъдем изобличени, да бъдем потикнати да изповядаме всеки грях, всичко това, което ни отделя от Тебе. Да разкриеме всичко сърцето си. Да признаеме своята невъзможност сами да се справяме и да продължаваме по този начин, който е недостоен. Ти го знаеш. Затова те молим да ни обновиш в мислите, в умът ни, да обновиш сърцето ни, да го направиш меко и покорно на Тебе. Молим Те за действието на Святия Дух, който очиства, който възстановява и обновява. Молим Те за това да ни помогнеш да искаме онези благословения, онези неща, които Ти си приготвил за нас, които са по Твоята воля. И нека да ни помогнеш да различаваме нашите желания от това, което Ти искаш за нас. Нещата, които са за Твоето царство. За преходните неща ние непрекъснато мислим и се грижим предостатъчно. И често се оплакваме за това, че оставаме незадоволени. Но Ти сега ни предизвикваш да мислим за духовните приоритети, за нещата, които са от първостепенна важност. Тези неща се приплитат и с реалността в този свят. За семействата ни се молим, за нуждите на нашите приятели, на нашите брати и сестри, на хората, които са най-близо до нас. Защото не желаем да ги виждаме да погубват живота си, но искаме да дойдат при Тебе. Има хора, които са разочаровани. Молим Те, помогни им да видят, да гледат на Тебе, а не на хората. Помогни, Господи, на служенията ни, които ще започнат, които не са и представили някой от тях. Благодарим Ти за непрекъснато вдъхновение, което даваш на брати и сестри да се грижат за това или онова. Затрудненията, които имаме като управление, Ти ги знаеш, управление на Твоето тяло, на Твоята църква. Помогни да бъдат разрешавани. Молим Те да ни даваш мъдрост и разум, да бъде църквата Ти свидетел.
Молим те, всеки един от нас да бъде такъв. Молим те за новата учебна година, за новите предизвикателства към децата ни, към внуците, децата, които ще стъпят в контакт с този свят. Молим те да се научат на твоите принципи, които ние сме им говорили, и да ги виждат приложени в нашия живот и да бъде в унисон нашето говорене с нашето поведение. Молим те за учениците, за студентите. Молим те за управлението на този народ. Ти, Господи, благослови всяка добра инициатива, която излиза от хора, които се смиряват пред Тебе и имат страх от Тебе. Молим Те да издигаш точно такива и да смиряваш горделивите, да препятстваш всяко зло, което би нарушило онова състояние, в което може Твоето благовестие да достигне до повече българи, до повече сърца. Молим Те, използвай ни като добри съдове. И сега заедно издигаме глас в обща молитва, като те призоваваме с думите: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Приятели, брати и сестри, не зная дали разбрахте каква беше главната причина, обявена от медиите преди няколко дена, във връзка с големия пожар в района на град Кресна. Хиляди декари изпепелени гори, площи довели до екологична катастрофа в този район. Възстановяването на растителността казва, че трябва да отнеме 50-60 години. Причината е незагасена цигара от един 30 годишен овчар, който е захвърлял, когато говедата му се разбягали настрани и той тръгнал да ги гони. Когато се обърнал след малко назад, видял, че не може да изгаси лумналия пожар. Обадил се да извика помощ, но напразно. Един безразсъден пастир. За разлика от него, ние обръщаме погледа си отново към добрият пастир на овцете, Господ Исус Христос, който добре се грижи за своето стадо. Джон Стот казва, че овчарът има отговорност за 4 неща. Първо, да ги храни, да ги води, тъй като овцете обичат да се отклоняват, да ги пази от вълци, и четвърто, да лекува наранените овце. Аз бих добавил и едно пето нещо. Добрият пастир се грижи за своята си репутация. Когато един пастир се грижи добре за своето стадо, той неминуемо се грижи за екологията, за растителността, за околната среда. И в крайна сметка резултатът е, че се прославя добрият овчар. Това е нашият отклик всеки път, когато мислим по този въпрос, когато говорим, когато разсъждаваме за делата на нашият Господ Исус Христос. Миналият път обяснихме привидното противоречие. Как така става, че в 4 стих ни се казва от този псалом, че добрият пастир ни води
по пътеки на правда, по прави пътища, но защо пък тези прави пътища трябва да минават през една долина на мрачна, на смъртна сянка, преди да стигнем върхът или тучните ливади? За крайната цел, за стадото, за овцете, за водачът на стадото е да ни заведе на зелени пасища, високопланинското плато, пасище, а няма лесен достъп до там. И този пети стих продължава личното молитвено обращение на Давид, който взема ролята на една овца от стадото, от неговата кошара и се обръща към своя господар. Приготвяш пред мене трапеза присъствието на неприятелите ми. Не трябва да губим фокусът на този псалом. Той има предвид пътуването на овцете, както казах, до високопланинските пасища, летни пасища. Те са познати като алпийски пасища, една трапезна храна за овцете. В някои страни с добре развито овцевътство, високопланинските плата, подходящи за овце, на испански се наричат месас. Тук има говорящи, испаноговорящи, сигурно ще потвърдят това нещо. На португалски е също меса. Близо до Кейптаун има планина, която се нарича Table Mountain, известна с подходящите условия за отглеждането на овце. И казвам, това не е случайно. Опитваме се да разберем какво Давид най-вероятно имал предвид под трапеза. Приготвяш трапеза. Присъствието на неприятелите. Едно високо място за лятна паша. Заслужава се да бъде достигната тази трапеза, тази паша. Какво прави прилежният овчар преди да заведе овцете на тези пасища? Той предварително разглежда местността. Има идея къде ще отиде. Взема със себе си сол, минерали, които поставя на определени места на това плато, където ще заведе овцете, така че те да нямат нужда от тези неща, да не им липсват никакви условия. Знае къде ще разположи овцете. Знае къде има извори, където да ги напоява. Знае къде ще бъде неговата кошара, палатка. Знае къде има отровни растения, да ги премахне или да избягва да води овцете в тези места. Това имал вероятно Давид, когато пише този псалом. Паралелът с християнския живот е ясен на всеки един от вас. Като овца, или може би не като овце, а като агнета, ние някак се чувстваме, че искаме да опитаме от всичко от този свят. Каквото ни се изпречи. Ма нали изглежда хубаво? Но не си даваме сметка, че има отровни неща. Смъртоносни неща за нашата душа. И за да ни предпази от тези неща, от този свят, които изглеждат добри, Господ е бил там преди нас. Той е минал пътят, справяйки се с всяка ситуация. Класически пример за това е случката, описана от нашия Господ, когато предупреждава Петър, че Сатана искал да ги пресее като жито. Но Христос посочва, че вече се е молял неговата вяра, вярата на учениците да не отпадне, въпреки трудностите и изпитанията. Това важи и за нас днес. Светът ни предлага своите трапези, пълни с нездравословни ястия за душата. Кои неща през тази седмица опитахме и за които съжаляваме? Неща, които ни харесваха, но после наистина се покайвахме. Нашият добър пастир върви пред нас. Във всяко обстоятелство, предвиждайки опасностите чрез Святия Дух, често ни изобличава и ни предупреждава. Друга задача на внимателният овчар във високопланинския район е да се огледа за хищници. Хищници наоколо, в гората, хищници, които са, както виждате на този кадър, вълк в овчи кожи. Така че може да има и в хората, които са привидно вярващи.
Трябва да бъдат отстреляни хищниците, ако са забелязани от овчаря. Трябва да пази овцете далече от покрайнините на гората, за да няма изненади, ако изскочи нещо оттам. Интересно е да гледаме някои предавания във връзка с животните от определени канали, където любителски или професионални камери са хванали моменти на атака на хищници. Интересно е, но съвсем друго е, когато подобно нещо се случва в нашият християнски живот. Откъде идват нападенията на неприятеля в твоя живот? Отвътре или отвън? Колко внимаваме за тях? В определени християнски кръгове, поне преди известно време, беше модерно да се напада Сатана. Тази тенденция, не знам доколко още съществува, е да се мачка Сатана, да се подиграват на Сатана, да се усмива Сатана, да, като че ли той е някаква шега. Но ние знаем колко сериозна е битката с Сатана всеки ден, за всеки един от нас. Колко много падат под неговото влияние. Единственото спасително място е да бъдем далеч от тези неща. Да бъдем там, където е Христос. Да бъдем близо до Него. Винаги има отделящи се овце и винаги има мърморещи, които падат под клопката на Сатана. Трябва да бъдем по-близо до Христос. И когато сме по-близо до Христос, ние сме по-близо един до друг, заедно. Да четем Словото Му всеки ден. Да прекарваме определено време от деня в разговор с Него. Да Му се покланяме редовно. Изобщо да Му позволим да ни води като овчар на Неговата трапеза. Ходенето на християнина може да стане една високопланинска опитност. Пътуване до пасището, защото сме се доверили на грижата на Христос, който е бил на тази територия преди нас, който е осигурил всичко необходимо да имаме. Твърди много хора мислят, че като станат християни, животът им тръгва по мед и масло. Всичко ще бъде прекрасно. Ще бъде една красива градина. Но може да има и градина на гециманска скръб. И това е заради нашето свещение. Не ни трябва връх, който да пътят по който да не минава през долина на изпитания. И сега ни се представя следващото благословение. Помазал си с миро главата ни. Помазал си с миро главата ни. Нали не губите представа за тази красива поема. Описва една пълна година, актуална пълна година в оглеждането на овце. Добрият пастир ни води от кошарата домашното място, където всяка нужда е задоволена, водени на зелени пасища и тихи води, превеждани към планински летни трапези. И сега, намирайки се на тези тучни ливади, изненадващо се появяват насекоми. Нормално е през лятото да има много насекоми. Те тормозят животните, овцете, много през лятото. Кои са тези, които тормозят овцете? Специалисти казват, има така наречените жужащи мухи, има черни мухи, има такива, които се завират под опашката, но има и носни мухи. Има и комари, но те като че ли не са най-страшните. Техните атаки към животните се превръщат в едно лятно мъчение и животните страшно се объркват. Най-много са тормозени от носните мухи. Носните мухи се загнездват в главата през ноздрите, опитвайки се да снасят яйца и в носната мембрана те формират ларви, които стават едни гадни червейчета, причиняват ужасни възпаления и раздразнение в животните. И за да се освободят от това състояние, те намират дървета, храсти, камъни, почват да се чешат, разраняват носа си, главата си.
Случва се дори някои овце да ослепеят поради този проблем. Те не се хранят достатъчно, губят тегло и това е видно. Разбира се, отразява се и на цялото стадо. Освен това, се появяват и струпии по кожата. В Стария Завет се казва, че никакво агне или жертвено животно не може да бъде пренесено, ако има недостатък. Това, което ни казват специалистите, че тези недостатъци са именно струпии и тези наранявания, тези възпаления в главата, за които говорим. В този смисъл ефектите от възпалението с мухи са знаци за замърсяване, за грях, за зло. Още при първите признаци, добрият стопанин трябва да намери противоотрова. Обикновено се правят мехлеми от масло, някакъв вид масло, елей, някакъв зехтин или ленено семе, премесено с сяра и смола, която се втрива в ноздрите, в главата на наранените места. Дори само зехтин в древността или мас е свършвал прекрасна работа. Когато това се приложи във времето, то е един оздравителен процес на така въздействието на това специално мазило или миро, поведението на овцата почва да се променя, тя става нормална, почва да се храни, всичко се успокоява. По подобен начин и ние бързо се раздразняваме като овцете в живота. Ние сме раздразнени, защото се появяват мухите на дразнителите, дори когато се радваме на някакви духовни опитности. И точно тогава, като че ли започват някои отпускания в нашия живот, допускаме малки, дребни неща да не развалят нашия мир. И ако не проявим себе контрол, поведението ни като християни се променя. Променя се речта ни. Променя се мисленето ни. Точно за това е необходимо помазващото действие на Святия Дух. Малко зехтин, малко елей, малко миро, с който Бог да намаже главата ни и този процес да продължи. Да се изцелим от мухите в плътта. В Лука 11 глава Христос ни подтиква да искаме Святия Дух. Да го искаме, защото Той казва: Вие сте зли. Спор няма. Знаете обаче да давате блага на децата си. Грижите се за тях. Колко повече Небесният Отец ще даде Святия Дух, ако го искате. Нормално е да искаме всекидневно да се изпълваме с Духа. Защото мухите на греха са около нас. Само Той може да ни даде ума и отношението на Христос. И ако някой се намира тази сутрин в подобно състояние на раздразнение поради мухите, нека се моли: Господи, аз не мога да се справя с тези тежки проблеми в моя живот, с тези зависимости, които имам. Моля Те, помажи ме с мирото на Твоя Дух. Помажи умът ми, главата ми. Помогни ми съзнателно и дори на несъзнателно ниво да мисля и да действам както Ти би желал. Можем ли да се помолим с тази молитва? Имаме нужда от нея. Помажи мислите ни. На трето място Давид казва с възхищение и благодарност: чашата ми прелива. Чашата ми прелива. В тази част от поемата на Давид, споменавайки трапеза, някак си идва на място картината на една чаша, нали? Не може да има трапеза, без да има чаша. Когато си осъзнал, че добрият пастир е този, който ти е приготвил трапезата, то е ясно, че той е приготвил всичко необходимо на нея и чашата. Не просто чаша, а преливаща чаша. Какво иска да каже Давид в духа на този псалом? Няколко неща. Първо, задоволството от грижата на добрия пастир. Като Божии деца, като християни, ние трябва да сме познати на околните, като хора, които са
се чувстват най-задоволени от всички, защото имаме най-великият Господ, който дава всичко, който има всичко. Тихото, спокойно задоволство трябва да бъде отличителният знак на всеки един от нас. Ако признаваме Христос като Господ, трябва да имаме този белег в нашия живот, задоволството. И ако Господ е този, който има цялото знание и мъдрост, ако Той е този, който може да се справи с всяка една ситуация в нашия живот, добра или лоша, тогава аз мога да бъда доволен. По един чуден начин, моята чаша, моят дял в живота е най-щастливата, защото прелива с привилегии от всякакъв вид. И често забравяме да споменаваме привилегиите, които Бог ни е дал в този живот. Побеждаващият живот в духа. Апостолът говори именно за задоволството, когато цитира някои от псалмите на Давид, 27-ми псалом, 56-ти, 118-ти, и обобщава това в Евреи 13 глава. Задоволявайте се с това, което имате, защото сам Бог е казал: никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Така че дразновено казваме, ето още един псалом на Давид: Господ ми е помощник, няма да се обоя, какво ще ми стори човек? Задоволството означава да желаеш това, което имаш, а не да имаш всичко, което желаеш. Задоволството, казва един автор, е благодарното, вярното и плодотворно използване на това, което имаме, независимо дали е малко или голямо. Не става дума за количество. Става дума да изпитаме задоволство от благодарно, вярно и плодотворно използване на това, което имаме. Повечето от нас се радваме, когато всичко е наред. Но колко пъти сме готови да благодарим на Бога, когато нещата не са наред, когато нещо се обърква? Проблемът е, че не виждаме винаги нещата по правилният начин. Когато дойдат трудности и разочарования, ние се чувстваме забравени. Но нашият овчар никога не заспива. Никога не прави нещо в живота ни, което да е против нашето крайно благословение. Винаги има на ум най-доброто за нас. Затова Новият Завет ни учи, че нашата чаша в живота е пълна и прелива с добри неща. С Христовия живот в нас, присъствието на Святия Дух. Затова трябва да бъдем благодарни. Затова трябва да бъдем и радостни. И това е второто, което ни се внушава с чашата. Радостта в сърцето. Символично с чашата се описва радостта и веселието в Господа. Има много псалми, няма да ги изреждам. На празника Шатроразпъване в Второзаконие 31 глава се говори, че на евреите се позволяваше единствено на този празник да изразяват радостта си с чаша, с питие. Когато Господ се разкрива като добрият пастир, който дава живота си за овцете, той казва: аз дойдох, за да имате изобилен живот. Не е просто някакво живуркане, като хората в този свят. Изобилен живот. Мъдрецът казва: веселото сърце е благотворно лекарство, а унилият дух изсушава костите. Скъпи приятели, колко таблетки изпихте вчера, днеска? Без някой от тях можете, със сигурност, защото често ги взимаме така, по инерция. Но дали използвахте лекарството весел дух, радост в сърцето? Това е благотворното лекарство. Поглеждайки отново към старото овце, което се намира на тучните планински пасища, ние знаем, че сезоните бързо се сменят. Както това наше лято. Аз вече забелязвам първите жълти листа, които са готови да отпаднат. Настъпва есента и овцете трябва да тръгнат надолу към постоянното си обиталище.
там, където ще бъдат през дългия зимен сезон. Именно тези есенни дни могат да бъдат златни. Наистина златна есен, се казва. Овцете, които вече са тръгнали надолу през есента, към постоянното си място, вече нямат проблемите с мухите. Времето е по-умерено. Няма ги и комарите, няма ги кърлежите. Те са добре нахранени и се чувстват силни и здрави. Чашата прелива. Същевременно обаче в този сезон се появяват и силни ветрове и бури. Ненадейно може да дойде буря. И за спускащите се надолу овце това е едно изпитание. И това е третият аспект на преливащата чаша. В живота на всеки един от нас има чаша на страдание. Чашата на изпитанието. Горчивата чаша. Исус Христос е използвал своята агонизираща молитва в Гецимания. Три пъти Той си молеше, ако е възможно да го отмине тая чаша, но в крайна сметка се покори или прие волята на Отец. И тъй като на Голгота Той я изпи до дъно, ние имаме основание да бъдем уверени, ако сме положили вярата и упованието си на Него във вечния живот, няма да погинем, Той е с нас. Добрият пастир върви заедно с овцете към кошарата, дори вятърът да брули, дори да почнат първите снежинки да се сипят, Той е заедно с овцете. Те бързат заедно към мястото на покой. Знае се, изследователите в Палестина, в древността, как са отглеждали овцете, казват, че овчарите в този момент са имали готовност да носят съд с малко вода, но вътре алкохол. Така че дадат на агнетата, които току-що са родили, да могат да стигнат и да имат сила да издържат по пътя. Добрият пастир е преминал през най-тежките изпитания по пътя, по който и ние сега се движим към неговата кошара. Затова знае как да ни пази в моментите на скръб и страдание. И каквато и буря сега да срещнем, неговият живот, неговата сила, неговата жизненост се излива върху всеки един от нас, върху мен и върху теб всеки ден. Тази жизненост прелива така, че моят живот е основан върху неговия живот. Често с големи благословения и с ползи за другите, но с някои изпитания. И от първия до последния стих на този псалом ние виждаме как се редуват задоволството и нуждата. Редува се свободата и напрежението. Правият път и пътя през мрачната долина. Отеха, но и оплаха от неприятели. Богата трапеза и врагове. В последния стих стигаме най-накрая до обобщение, едно обещание за надежда и за увереност, за която, ако рекал Бог, ще говорим следващият път. Едно малко момиченце се е молило така: Господи, напълни догоре чашата ми. Моята чаша е малка, не побира много, но пък много може да прелива. Дали е така? Със всеки един от нас. Въпросът е дали главата ни е помазана с Неговия телей, със Святия Дух, който променя и обновява умът ни. Първото, което Господ прави, това е покаянието, промяната на ума. Това е елеят, който се излива върху главата ни. Храним ли се от Божията трапеза? Има ли ястия, които ползваме от трапезата на света? Помазано ли сърцето ни, чувствата ни, от които преливат всички Негови благословения и ползи? Нека да мислим за това. Нека се молим. Господи, благодарим и Ти за това, че от първата минута на нашия живот до последната Ти си се погрижил за всичко. И имаме всичко, всички основания да бъдем спокойни, доволни, благословени. Помагай ни, когато забравяме това, когато падаме. Помогни ни да Те виждаме, да бъдем близо до Теб.
дори понякога да ни удреш с тоягата, с жезълът, но те ни помагат да вървим в Твоят път. Дай ни силата на Святия Дух да продължим пътя си с по-голяма сила и енергия и всичко да бъде за слава на Твоето име и за нашето вечно добро. Амин. Съобщение, но и за някои от вас, ако бих искали да изразят нещо. Новата програма е подготвена още от миналата неделя. Тези от вас, които отсъстваха, могат сега да се снабдят с нея. Тя е такава жълтичка, бледо-жълта на цвят. Следващата неделя е интересна. И нетрадиционна, ще имаме гост, доктор или професор Дечко Свиленов, познат като автор и като човек, който има влияние върху някои среди, но който не спира да благовества по един интересен начин, чрез материали, просвета. Той ще ни гостува и ще говори за отворените врати. Но не само това, ще предложи един проект, за който няма сега да издавам, да бъде изненада за всички вас следващата неделя. Нека се молим за това и да поканим приятели. Целта е да бъдем предизвикани, да бъдем свидетели по всякакъв начин. Няма да изчитам целия бюлетин, само ще посоча това, което е предстоящо в средата на месеца, честване на 500 години реформация в Евангелската ни църква в Пловдив на 16 септември, събота. След две седмици, от 14 часа, в събота на 16 септември, организатор е Съюза на евангелските нашите съборни църкви. Пастор Данаил Игнатов има своя доклад. Богословието на реформацията и хора ни е поканен да участва. Ако някой от вас би желал да се запише и да организираме пътуването по някакъв начин заедно, убедете ни се, така че да имаме предвид. Има време, нека до следващата неделя да стане ясно, кои биха желали да пътуват на това събитие 16 септември от 14 до 16 часа в Пловдив. Библиотеката работи. Виждам сестра Вили е тука. Книжарницата ще работи ли? Не. Книжарницата няма да работи. Но пак можем да общуваме. Има кафе, както знаете. Вестник Зорница. Надявам се да имаме броят августовския. Не знам дали е тука.
Социалната кухня, доколкото разбрах, също започва работа в понеделник, така ли е? Сестра Ани? Така. Добре. Има при мене няколко картички, поздравления за юбиляри, за годишнини. Сестра Елена Оцетова дали е тук? До вечера ще дойде. Сестра Велика Цори още не се е върнала. Нали? Тука ли е? Няма е. Крие ли се някъде? И сестра Люба. Заповядай. Я, виж ти. Трябва ли да приготвя микрофон за тебе? Не? Можеш? Да се възползваш. Не казваме на колко години си, но казваме... Пожелаваме Божията благодат и благословение да бъдат върху теб. Но оние, които чакат Господа, ще подновят силата си. Ще се издигнат с крила като орли. Ще тичат и няма да се уморят. Ще ходят и няма да отслабнат. Исаия 40 глава 31 стих. Амин. Благословение. Благодаря. Бог да те благослови. Ако искаш, кажи нещо. Амин. Видях, че някои от вас почнаха да търсят да дадат даренията си с радост. И преди да изпеем тази последна песен, която ще дарем, има ли някой, който би желал да каже нещо? Някой при споменаването на страната Швеция, някои се радват, други имат други впечатления, които някои брати и сестри бяха там по някакви поводи, ако искат да споделят нещо. Ако не, радваме се за вашата радост. Някой друг? Не се отчаивай никога, Бог грижи се за теб. Песен 462. Nostra mente, sei benino.
се грижа за всичко в нашия живот. И за това с благодарност отдаваме това, което днес принесаме пред Тебе. Моля Те да го умножиш, благословиш, да го върнеш обратно в нашия живот. Но ние купнем за Твоите благословения. Купнем за благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух, да бъде и прибъде всички нас, домовете, децата ни, църквата на това място, църквата в нашата страна и в целия свят, сега и през вековете. Амин. Oh.